benim yansım bu. Здравейте, Ще аз се казвам Георги и искам да поздравя всички Ondan şeyde buluşuruz. всички хора Aslında от bugün целия свят. С една Fark обикана etmeyin Палати de и nerede Милотежа buluşabiliriz ama на birlikte Тошко. buluşabiliriz. Искаме да знаем, че всички сме братия, независимо от каквото и съвпадение, ние сме само Adam едни, inşallah arar ya. единствени на Бога. Ama bir de Muhammed Ara var. Моля да бъдете посланикът на Бога. Tam Тези, değil mi? които не могат да Arar го deme открият, aramaz. нека да им помогнат. Надявам се всички да сме все така добри и добролюбиви с другите около нас. Надявам се винаги само усмивки. И моля, вземете Библията от те време, защото с Бога, само с Бога ще се сближим. И Той е единственият Спасител. Ами, брати и сестри, сега ще пусна една уникална хубава главата. Народа ви хареса. Това е Тошко. Сега той ще започне да пее. Alo. Nereye oturuyorsun ya sen? Ya yine yüzsüz adamsın be. Sağlık olsun ya, sağlık olsun. Bak. Benim son gün bir şekilde atmalı ya. Dur bir bekle. Bir dakika, ne diyorum? Söyle konuş. Hallo, ich wollte ein Motorola-Ladegerät, das ist so da. Welche Motorola? So ein ganz altes, mit einer Abschlusskopie. Dabei. Sowas? Само за моята фидана. За всички мои приятели от Брацигово. Тази уникална балада поздравявам всеки. И всеки го посеща. Надявам се да ви хареса. Клипа, който аз правя сега за вас. За всички. Бог е единственият Спасител за мои братя. Бог ми каза в съня ми, вземи Библията. И след това майка ми се помоли. И аз сутринта взех Библията. Надявам се това да е много добър знак за мене. Защото Бог е любов и е единствен. Вярвайте в Бога, мили братя, докато е време. Само Бог. Никой друг. Мили мои братя. Той е Спасителя. Само Бог. Амин. Това беше от мене. От брат Тошко. Тази уникална балада, която той изпя. Дано да може да се чуе. Така смисля, вече се чува песента. От мене, брати. Довиждане.
Бъдете добри, добролюбиви Telefonu kapat. с всички Aksiyonu хора. çıkar. Чао. Biz, Приятно ми беше. beni bir dinle.